patriotas! На днешния ден отново дори с шествието се върнахме към нашите корени, към това, че Кърджали не е кьорсо крак. Още в 16-та година, 1916-та, първият автобус пристига. И не знам турците доколко знаят турски, но аз съм живял между комидието. И с изненада открих това лято, че те, когато са видяли първата такава лека кола, са казвали, бай, хайванса са раба. Значи, раба, която и българите хора тази дума, кола, която се движи без животни. На днешния ден обаче моят размисъл е, че или насока да знам, че без живот, без човещина или без наша лична човешка впряга към това да се запазва даденост на нашия град, може да пази Господ да ни чака и по-лошо. Но след като комета не е ангел, а е Хасан, и след като тук се хвърлят и други етноси, аз съм спокоен. Първо бих искал да честите Богоявление, да честите Йорданове, на имениците да си живи и здрави.
Този ден за нас е празник за Кърджали, за всички хора, които са тук. Когато погледнете тези хора, тук са и мюсюлмани, тук са и християни, всички празнуваме този празник. Включително и хората и младежите, които се хвърлиха в студените води на река Арда, също са хора от различни етноси, което означава, че ние живеем заедно, споделяме си всички наши радости, празници, което е най-важното за нас. Чувството ми там. Ела тук при батко. Ела при батко. Адреналина е страхотен и уникално нещо. Още повече като го фаниш и си... Здрав съм. Стотин път съм пробвал в това, като бил студено тук. Съм влезнал вътре. Аз за кръста не съм скачал, за здраве.